Радка Кушлева. Нейното прочувствено и емоционално пеене докосва най-фините струни на човешката душа. Гласът ѝ, звънлив, неповторим и вълнуващ, превръща тези песни в съкровени изповеди, които те карат да се извисиш към небето, без да забравяш своя корен. Стига ми само, мили, навдигай, навдигай, барем дънета, познавам, познавам, барем дънета, познавам, познавам, чия си мари, дъщеря, дъщеря. Голямата певица на България и Родопите, Радка Кушлева, е родена през 1926 година в село Широка Лъка. Наследница е на изключителен музикален род. Баба и по майчина линия, Мария Сяденкова, е изявена певица с оригинален репертуар. От нея Радка Кушлева научава най-хубавите си песни. Първите изяви на младата родопчанка са през 1942 година. Тогава гласът ѝ прозвучава за първи път по радио Скопие. Ученичката в Скопското стопанско училище е одобрена от комисията и по радиото често се чуват оригиналните ѝ родопски песни. От 1948 година Радка Кушлева вече пее по радио София. През 50-те години на миналия век записва повече от 70 оригинални родопски песни, по-голямата част от които са в Златния фонд на Българското национално радио. Сред тях са «Бела съм, бела юначе», наричана «Химна на родопите», «Заспало е челебийче», «Радо мари, бела радо», «Стига ми се, момниле, навдигай» и още много други. Радо, мари, радо, бела, радо, пустини ти черни очи, пустини ти черни очи, черни са черни, кепчи реши. Известно е изключителното усърдие на Радка Кушлева да издирва и записва старинен песенен репертуар от родопите. За да научи нови песни, често помага на възрастни жени в домакинската и селско-стопанската работа. Така рамо до рамо с тях и непосредствено до тях успява да открие, съхрани и популяризира песни, бисери от съкровищницата на родопския фолклор. Дълго време певицата обикаля всички краища на България заедно с групата «Наша песен», редом с Борис Машалов, Гюрга Пинджурова и Мита Стойчева, се утвърждава като една от най-популярните и обичани български народни певици. Борзала е рушка, борзала, борзала да са южени, борзала да са южени, големо село далечно. През 60-те години на миналия век, заедно със своите сестри Анка, Стефка и Мария, Радка Кушлева създава вокален квартет Кушлеви. Това е първият български камерен фолклорен състав. По своя неповторим начин на музициране и изграждане на песента, квартет Кушлеви се превръща в уникално явление за българската музикална култура. Когато чува песните им, академик Петко Стайнов възкликва: «Не давайте на никого да пипа песните ви. Обработвайте ги сами, както сте правили и досега. Вашият начин на пеене и интерпретация е ненадминат». Да, звам!
По-късно към квартета се присъединяват двете дъщери на Радка, Соня и Диди. И така квартетът става секстет. Секстет Кушливи гастролира с изключителен успех в бившия Съветски съюз и Франция. Заедно с Емил Димитров и Богдана Карадочева, сестри Кушливи първи поднасят чрез оригинално шоу български народни и популярни песни. През 1984 година Радка Кушлева е на концерт във Велико Търново. След края на концерта тя получава изключително много цветя. Те буквално затрупват хотелската и стая. Вечерта певицата заспива сред цветята на човешката обич. Това е последният и земен сън.